Илън Мъск планира да приземи първия човек на Марс още през 2029 година и да започне да колонизира тази планета. Ще успели да го направи? В крайна сметка всичко не е толкова просто, колкото изглежда. Това потвърждава и самият Мъск. Днес в това видео ще разберем какво мисли Илън Мъск за Марс и също и за най-невероятните и най-нови открития на червената планета. Първото откритие не е точно свързано с Марс, но с неговата ракета Starship, която трябва да изпраща хората на червената планета. Илън Мъск наскоро е споделил за проблемите с двигателите Raptor, които работят на метан и кислород и осигуряват самият полет на Starship. Той е споделил, че работата по тестовите изстрелвания не върви толкова бързо, колкото биха искали. Проблемите с производството на рапторите могат да забавят излитането на Starship. Това означава, че мисията до Марс може да бъде отложена и пренасочена на по-късна дата. Що се отнася за излитането до 2029 година, годината е посочена само условно. По-рано Мъск е говорил за други дати. Например, преди няколко години предприемачът е обявил, че планира да изпрати хора на Марс през 2024 година, но това няма да се случи със сигурност. Изпращането дори на малка група хора на Марс е невероятно амбициозен и сложен проект, но Илън Мъск планира нещо по-готино. Мъск ще транспортира милиони тона товар на Марс във връзка с първият етап от развитието на червената планета. Ракетите и космическите кораби ще трябва да се движат между Земята и Марс непрекъснато след кацане. Ракетата може да бъде презаредена с марсиански резерви и след това да се изпрати обратно за следващата експедиция или транспортирането на нова партида товари. Не става въпрос само за количество товари, но и за хора. Според плана на Илън, колонизацията трябва да бъде много голяма. Не говорим за стотици, а за хиляди или милиони души. Именно толкова смели доброволци предприемачът планира да изпрати до 2050 година. За целта се планира да се построят огромен брой космически кораби, които редовно ще пътуват между двете планети, като качват и оставят хората. Според предприемача, в началото животът на Марс ще бъде много труден. Първите колонисти, пристигнали на планетата, трябва да са издръжливи и готови за трудни тесни условия, както и за тежка работа. Средната повърхностна температура на Марс е минус 60 градуса по Целзий. Планетата няма годна за дишане атмосфера и почвата е токсична. В допълнение, колонистите ще трябва да живеят в условия на повишено излагане на радиация. Скалистата повърхност на Марс е покрита с изгаснани вулкани, каньони, отломки. Редовните сблъсъци с метеорити представляват постоянен риск за всеки откривател. Обитателите на колонията ще трябва да прекарат цялото си време на закрито или в скафандър, дишайки рециркулиран въздух, като във филма Марсианецът. От друга страна, откривателите ще могат да изучават планетите в детайли и да видят със своите собствени очи това, което сега можем да видим само с помощта на роувърите и орбиталните камери. През последните години те са направили редица интересни открития, които се струва да разгледаме. Останете с мен до края на видеоклипа, за да научите за най-необичайните и важни открития на Марс през последните години и по-отблизо да опознаете червената планета. Кристалите. Наскоро НАСА е съобщила, че марсоходът е открил необичайни кристали в скалите, в района хребета Южна Сеита, близо до кратера. Анализът е показал, че скалата се образувала, когато кристалите растат и се отаяват в бавно изстиваща магма. В миналото камъкът е влязъл в контакт с водата няколко пъти, а сега те са вид инструмент, който позволява да датира събитията, свързани с езерото. Тези отлагания могат по-добре да разкрият ранната история на Марс, когато е бил покрит с вода. В допълнение, изображенията, направени миналата година от марсохода, са позволили на учените да определят, че кратерът всъщност е дъното на древен резервуар. Преди милиарди години това място е било пълно с вода, дори е била открита пълноводна река и пресушилата е делта. Органични молекули. В кратера марсоходът е открил не само потвърждение на хипотезата за съществуването на голям резервуар, но също така органични въглеродни вещества, съдържащи молекули. Те са се криели в скали и прах. Може да се предположи, че наличието на органична материя показва, че е имало и може да има сега живот на Марс. Но всичко не е толкова недвусмислено. Откритието, въпреки че е станало важно, но все още не потвърждава, че някога е съществувал живот на Марс, тъй като органичната материя също възниква в резултат на небиологични процеси. Учените се опитват точно да определят живота на Марс, когато се доставят проби от вещества на Земята. По-късно, според учените, тези проби ще станат тласък за изследването и източника на откритията в продължение на много години. Учените се фокусират главно върху търсенето на древен микробен живот на Марс, така че ни очакват още много интересни открития.
вулканични изригвания. В допълнение към органичните вещества, учените по света са се фокусирали върху друг феномен на Марс – вулканичната активност. Като цяло, тази тема се обсъжда в научните среди от много години, но не толкова отдавна изследователският екип на НАСА е открил, че преди 4 милиарда години хиляди вулканични суперизригвания са разтърсили червената планета. Тези изригвания са описани от НАСА като невероятно мощни, изпускали са водна пара, въглероден диоксид и серен диоксид високо в атмосферата на Марс. Това откритие е важно, защото феноменът вероятно е повлиял на еволюцията на климата и атмосферата на планетата. Геолозите смятат, че всяко от тези суперизригвания е имало значително влияние върху климата. Отделният газ е направил атмосферата по-плътна. Блокирала е Слънцето и е охладила Марс. Между другото, изригването на Марс е било наистина колосално. След тях гигантски дупки с диаметър от десетки километри са останали на повърхността. Подобни процеси са се случвали на Земята и в древни времена, но очевидно вулканите са се държали по-буйно на Марс. Вода на Марс. Учените са споделили, че трябва да има вода на Марс още от преди няколко години. Те отдавна са знали, че водата не е изчезнала напълно от Марс. Най-често се намира в полярните региони или по-скоро в полярните шапки, където е представена под формата от лед, но миналата година учените са направили откритие, когато орбиталният апарат е открил значително количество вода в сърцето на марсианската каньонна система на долината Маринар. В момента учените не могат да отговорят точно как Марс е загубил по-голямата част от водата си. Но друго откритие миналата година може да ни доближи до отговора. През август 2021 година учените са предположили, че сезонните прашни бури могат да играят голяма роля в този процес. Учените са открили, че прашните бури, които се случват всяко лято на Марс, не позволяват на водата да се превърне в лед, в резултат на което неговите молекули под интензивната радиация на Слънцето се разпадат на молекули водород и кислород. Тъй като водородът е най-лекият елемент в Вселената, той е лесно излиза в космоса от източника на слоевете на атмосферата и няма време да се свържи с кислорода, за да образува капчица вода. По един или друг начин, основната надежда са в ледените полярни шапки. Полярните шапки са заинтригували Илон Мъск и той е измислил как да ги използва, за да образува по-добра атмосфера на червената планета. Предприемачът е предложил да се бомбардират полюсите на Марс с ядрени бомби. Експлозиите трябва да изпарят въглеродния диоксид, газът, който съставлява по-голямата част от леда на полярните шапки на Марс, и въглеродният диоксид, и от ядрените бомбардировки върху червената планета ще стане по-топло за дълго време. Кислород. Кислородът е не по-малко важен от водата, понеже той е един от ключовите източници на живот. Когато каснем на Марс, първият източник на кислород ще се произвежда от космическите кораби, скафандри и така нататък. В крайна сметка това не може да продължава вечно. Рано или късно запасите ще свършат и тогава заселниците на Марс ще се задушат, но не всичко е толкова лошо. Едно от последните открития показва, че кислородът може да се произвежда директно на червената планета. Добре познатият марсоход Perseverance, който вече знаете, е успял да извлече кислород от атмосферата на Марс миналата година. През пролетта на 2021 година са използвали устройство с размерите на акумулатор на кола. Устройството е успяло да извлече въглероден диоксид от атмосферата, да я изчисти от замърсяване и след това да извлече кислород от нея. За един час е направил малко над 5 грама кислород. 98% от частотата е достатъчна за 10 минути дишане. Меко казано, все още не е гъсто, но това е само началото. Учените се надяват да увеличат силата. Ако успеят това, то тогава това би означавало, че в бъдеще хората ще могат да дишат свободно на Марс. Скорост на звука. Марсоходът не само събира кислород и открива кристали на Марс, но прави и други открития. Едно от най-новите открития е, че за първи път е успял да изчисли скоростта на звука на Марс. Марсоходът е направил това през март тази година, благодарение на вградените микрофони и лазер. Той е управлявал няколко експеримента в областта на кратера, изстрелвайки камъните с лазера и разчитайки звука от удрящата ги плазма. Всеки път стойността на скоростта на звука е била около 240 метра в секунда, което е около 1,5 пъти по-ниско от това на Земята, а именно той е 343 метра в секунда. Учените са стигнали до извода, че звуците на Марс като цяло действат по друг начин. Например, ниските честоти се разпространяват там по-бавно от високите. Тоест, ако човек стои на Марс и слуша музика от достатъчно отдалечен източник, тогава първо до него ще достигнат високите ноти и едва след това ниските. Подобен ефект не е наблюдаван никъде досега. Вертолет. Това, за което сега ще говоря, не е толкова откритие, колкото постижение.
Но за това също си струва да говорим. Миналият април бяха направени първите полети на Марс. Хеликоптерът Ingenuity е излетял от повърхността на червената планета. Роботизираният дрон се е издигнал на около 3 метра над повърхността на Марс. За кратко време и е увиснал. Обърнал се и след това отново е кацнал. Това е първият път в историята, когато човечеството е направил контролиран полет в атмосферата на друга планета. Освен това, учените са били убедени, че въздушните изследвания са възможни на Марс, въпреки разредената атмосфера на Марс. И всъщност плътността му е 100 пъти по-малка от тази на Земята. Така че успешният полет се е превърнал до известна степен в откритие и дори пробив. След успешния опит Ingenuity е направил още 19 успешни излитания, помагайки на марсохода да се ориентира. Думата Ingenuity е не по-малко важна за учените от постоянството. Хеликоптерът е оборудван с две камери, с която прави висококачествени снимки, а също и изграждане на 3D карта на повърхността на Марс, помагайки на учените за бъдещата колонизация. Въпросът, който тревожи мнозина, звучи така. Когато се появи живот на Марс, дали ще се появят форми на живот на Марс и възможно ли изобщо да има нормален живот там? Учените смятат, че да. Според тях, растителността може да се появи там съвсем скоро. Преди няколко години, немската аерокосмическа агенция е провела експеримент с арктичен лишай. Ксантория елеганс. Той се е държал при налягане 150 пъти по-ниско от земното, без кислород и при марсиански температури. Въпреки екстремната среда, лишиите не само са оцелели, но и не са загубили способността си да фотосинтезират. Учените казват, че това означава, че в някои региони на Марс такива организми могат да пуснат корени днес и не просто да пуснат корени, но да започнат да формират атмосферата на червената планета, която ще стане подходяща за нас. Те отбелязват, че именно лишиите са позволили на земната атмосфера да се повиши рязко в съдържание на кислород до нивото на днешните земни висини. Най-вероятно на Марс лишиите ще имат функцията да подготвят атмосферата за това, за да могат да живеят сложни форми на живот, включително и хора.